Добре дошли на публичния дебат на тема заплаха и етническата криза за демокрацията в България. Вероятно повечето от вас се досещат или пък сте прочели в съобщението, че повод за този дебат тази вечер са събитията преди малко повече от 2 месеца в село Катуница. Първо там, след това и на други места в България, както се казваше в една реклама. Чухме много различни позиции още тогава по тези събития. Затова и тезата тази вечер на дебата звучи от една страна провокативно, от друга страна много значително, защото тя според мен задава и много въпроси. Това, което чухме веднага след събитията в Катуница и в други градове, беше от антиромски протести, от спонтанен бунт срещу бандитите, например. Чухме дори, че е нещо напълно режисирано, чиято цел е да създаде напрежение повече в страната. Благодаря. От името на Институт Отворено общество Будапеща ви приветствам с добре дошли на този първи по рода си дебат в стил British Parliamentary. Опитахме се да пресъздадем така стила на парламента в Англия и ще си представим, че е това всъщност, но няма да правим театър. Идеята е всъщност да се дебатира на наистина сериозна тема. Както сподели Иван Бедров, идеята се разви след събитията в Катуница и разпространението на антиромски протести в цялата страна. До този момент не сме имали възможност да чуем конкретни аргументи с представени доказателства, факти по темата. Защо се позволи такъв развой на събитията след Катуница и какви са причините за това? Защо расистски нападения срещу български граждани от ромски произход все още продължават? Защо няма и досега предложено решение как такива събития могат да бъдат предотвратени? На тези и други въпроси ще се опита да отговорят нашите дебатьори днес. И за това ще има и възможност за отворена дискусия след това. Уважаеми дами и господа присъстващи, уважаеми представители на правителството и уважаеми представители на опозицията. Казвам се Гриша Краников и за мен е чест да открия тази вечершния дебат, който е на темата това правителство вярва, че етническата криза е заплаха за демокрацията в България. Нестабилната и изострена ситуация между етническите българи и роми и съпровождащите явления заплашват равноправието на гражданите в Република България. Когато по телевизия, вестници и радио от всякъде се твърди точно това, че циганите се занимават с кражби, с престъпления и така нататък, тогава всъщност, ако ти си представител на това общество, на ромския етнос, тогава ти се набивал от всякъде, че всъщност ти си престъпник още от малък. Как би подействал това на един човек? Насажда се един конфликт, насажда се едно напрежение, което го има и от двете страни. Етническите конфликти, за съжаление, са начин за обединяване на едни групи от хора срещу други. Имаме консолидация на ромски малцинства, имаме консолидация на българи и насърчаване на конфликтите между тях. Това е странно, защо това се случва най-вече преди избори. Забележете обаче, кризата, според нашите опоненти, е нещо изключително опасно, нещо изключително екстремно, нещо, което може да доведе до големи проблеми в държавата. Аз не видях как те в своята първа реч, ни дадоха конкретни примери как наистина в България има такава криза и как етническото напрежение е прераснало в криза. Относно демокрация, народовластие, казват те, само малко ще допълня тази дефиниция, без да опровергавам, ще кажа, че демокрацията е власт на мнозинството. Ако някой наистина има полза от тази криза, ако някой наистина иска в България да има етническа криза и се опитва всячески да я наложи с цел личен интерес, това не значи, че тази криза ще има и това не значи, че тя просто съществува. За това не е виновна етническата криза. Може би на някои хора им е по-изгодно да ни набутат в очите етническата криза, защото има много по-тежки кризи, финансови кризи, ако щете, и други, които нарушават демокрацията в много по-голяма степен. Първият, или по-скоро един от основните аргументи, които те казаха, е, че етническата криза е изкуствена. И ако говорим за етническа криза, то тогава ние трябва да се опозовем, например, на Израел. Нека да ви кажа, че това е пълна глупост. Ако има проблеми, които са на национално ниво и те са заплаха за всеки един от нас, то те са етническа криза, дами и господа. Избухването на етническата криза утвърди пропастите в социалните, икономическите и политическите противоречия в нашата страна.
Хората в Катуница изрично подчертаха, че те искат просто мафиотите да се махнат от тяхното село и че не са против ромския етнос. Бих искал да попитам, наясно ли сте, че преместването на хора против тяхната воля от едно място на друго е една от стъпките на всеки един геноцид? Благодаря ви. Ами причината, поради която имаме етнически проблеми в момента, етнически проблеми, които твърдя не са етническа криза, в начина по който са в Израел, например, даден от лидера на опозицията, е липсата на демокрация, която води до, т.е. нефункционирането на българска демокрация, породена от нефункциониращо гражданско общество. Когато има недостиг на демокрация, който причинява етнически проблеми, не може да говорим за етническа криза, която застрашава демокрацията. Когато някой болен от апендицит има висока температура, не може да говорим, че висока температура е заплаха за неговия апендицит. Трябва да лекуваме истинския проблем. Първото правителство разви тази теза, за да индикира истинския проблем при сегашното статукво. А истинския проблем е непознаването на другите етноси и това, че всъщност се създава в обществото един стереотипен имидж. Тук не е въпроса за това какво се е случило в Катуница. Въпросът в този дебат е това какво се случи извън Катуница. Вие? Какво пречи в момента Ром да се кандидатира за каквато и да е позиция, да взима решение, да участва както всеки друг български граждан? Благодаря ви за въпроса. 20 години в България показва, че в един парламент е имало средно статистически между 1 и 2 роми. Това не е демокрация. Демокрацията е тогава, когато мнозинството гарантира на малцинствата, че малцинствата могат да участват адекватно при взимането на политики. Благодаря. Сегашното статукво в страната, просто ромите не са представени в взимането на решения. Тъй като не са представени в взимането на решения, имиджа, който съществува в обществото, е грешния и стереотипния имидж. Тъй като ромският проблем не може да се разглежда само ромски, като ромски не може да се разглежда като в някакъв аквариум, в някакъв инкубатор. Проблема, който е ромски и афектира ромите, всъщност е проблем, който може да засегне абсолютно всички граждани на българското общество. Уважаеми дами и господа, имаме една социална, икономическа и институционална криза. Имаме проблеми с спазването на законите, с прилагането на законите. Именно за това години наред разни хора си позволяват да си разиграват коня както си искат. Когато имаме една фамилия или едни хора, които тероризират други хора и извършват престъпления, и прокуратура, съд и полиция си затварят очите за това. Това не е етнически проблем. Това е проблем на прокуратурата, на правораздавателната система, на прилагането на законите в държавата. Значи държавата има много сериозна криза. И точно защото правителството прекрасно разбира, че държавата е в криза, се опитва да насочи вниманието към други проблеми, а именно етническите проблеми. Аз ще ви дам пример с едно изследване на Фондация Отворено общество от 2008 година на господин Алексей Пампоров. Има ли етническо напрежение в България? Според това изследване опасения от избухване на етнически конфликт има при лицата, при гражданите над 60 години, също така при гражданите с начално и по-ниско образование, при гражданите основно жителите основно на селата, при гражданите с среден месечен доход под 210 лева и, много любопитно, опасения от избухване на етнически конфликт по религиозна принадлежност, най-високи са опасенията сред ромската общност. Това проучване ясно посочва, че няма нагласи и няма опасения в нашето общество от избухване на етнически конфликт. Протестите в страната също го доказаха след Катуница. Те бяха локални, те бяха ограничени. 200, 300, 400 души не са представителна извадка за населението. До сериозни етнически сблъсъци не се стигна. Дами и господа, за мен е чест да заключа този дебат от частта на правителството, където ние доказахме многократно, че в България има една етническа криза и тази етническа криза не е нищо друго, освен заплаха за демокрация. Каква теза ни представиха нашата опозиция? България е една страна, в която няма равноправие, България е една страна, в която няма демокрация, България е една страна, в която едни мафианци се измъкват, а други не. България е една страна, в която законите не се спазват, едва ли не една тоталитарна страна, в която всеки може да си прави каквото си иска.
Какво се получава в нашия случай? Това ли е демокрацията, може да ви питаме? Това ли е демокрацията, в която ние смятаме, че вървим? Отговорът е не. Нашето правителство много ясно заяви, че в България има етническа криза. Защо? Защото хората се преценяват по тяхния етнически статус, а не по тяхната социална принадлежност. Защото в България хората биват нападани само заради техния по-външен вид. За това, че даден човек е по-мъргав от останалите. И това няма значение за дали тези хора са свързани с Кирил Рашков и неговите общество. Да? В България също така случва и човек да бъде нападнат за това, че отгрешни футболен отбор. Това значи ли, че имаме криза на футболните отбори и нещо от сорта? Нека да ви обясня каква е разликата между футболна криза и етническа криза. Да, много просто ясен. Дайте на хората глас. Това е точно нещо, което нашата демокрация не благодаря. Се опитва да защити вече толкова години. Защото ако хората нямат глас, ако не може да се погледне от другата страна на проблема, ако няма как да покажем, вижте, това е нашата гледна точка и този проблем е такъв и такъв. Това, което ромски едно се иска да покаже в България, то тогава вие никога няма да стигнете до задоволително решение. Защото това решение, което ще бъде наложено от привилегированата група, тази, която взима решението, ще бъде монополно, ще бъде взето без никакъв респект. Не благодаря, сядайте се всичките. Така. Ще бъде точно такова, което няма да реши проблема. Защото не може да се случва само една страна на дебат. Също един много интересен въпрос. Имаше ли адекватни мерки? Фактът е, че напрежението не продължи. Фактът е, че в момента седим българи и роми на една маса. Фактът е, че протести след Катуница нямаше етнически протести. Нямаше хора, които отиват и протестират заради етническата принадлежност на хора. Може да има откъснати събития, дами и господа, но отново повтарям, за да говорим за криза, за да говорим, че една етническа криза е заплаха за демокрацията, то трябва да има някаква продължителност във всичко това. Тези процеси трябва да ескалират, което не бе доказано от опозицията. Поздравете се. В това време аз отново ще ви кажа, имате право на въпроси или кратки мнения. Първо ще чуем няколко въпроса на куп, след което ще чуем отговорите. Да кажем, че това е поредната среща, на която държаме един и същи проблем от не знам с колко години. Второ, нито опозицията се справи добре, нито правителството предложи някакви адекватни мерки или въобще за някакви проблеми. Точно, конкретни, ясни. И трето, и двете страни не са обединиха върху нищо, просто си хвърляха едни неща, които са дадени факти, които всеки един от нас знае в себе си. И четвъртото е, че малко така не ги спомена, никой не представи, дори още по-малко в правителството, не представи дали има наистина заплаха ли е етническата криза за демокрацията в България. Ами, извинявам се, обаче не етническата криза е заплаха в България, а дребнавото мислене на българския народ. Също така, това, че тежкото време, което е наложено от в кавички дадения преход 20 и кусор години, е променило и изкривило мисленето на хората. И искам да ви кажа, че не етническа, не финансова или каквато да е, а има социално-комуникативна криза между хората в обществото. Това е кризата, която пречи на демокрацията, в кавички пак, и всичко останало. Защото хората не си говорят, защото управляващите така подлагат нещата и са ни направили не силни, защото никой няма полза от гражданско общество, силно, което да му се чуват мненията, пък камо ли на младите. И живеем във време, което всеки трябва да се спасява само индивидуално и да не прави нищо за другия. И затова старите ги е страх да ходят по улицата. Въобще всичко е хаос в държавата. Вие сте тръгнали и вие сте хаос, което правите отпред. Казвам ви. Благодаря. Според мен опозицията по-добре се справи от това, което беше тема на дебат тази вечер. Изразиха много по-ясно позицията си спрямо правителството. И аз ще подкрепя тяхните
аргументи с това, че с моето мнение, че през септември месец кризата се опиташе да се създаде изкуствено криза. И до някъде подплатена с използването на политически елемент. Да не забравяме, че някои политически партии се опитаха да си присвоят тези протести. Да не забравяме, че в същото време хората, които бяха на улицата, говориха нецензурирано, циганите на сапуни и така нататък. Но това са хора, които бяха подтикнати от една малка група хора в политическия спектър. Другото, което искам да кажа, правителството някак си дискриминира до някъде ромите, като каза, че те нямат в момента право. Не смятам, че е така. Както казаха от опозицията, ние сме в Конституцията е ясно записано, че всички хора, които живеят в тази страна, имат равни права. И проблема е, че ако ромските организации не са се организирали в някаква партия или движение, с която да предизвикат вълна от привърженици и да спечелят над 4% от гласовете на народа и да влезат в Народното събрание, значи има проблем. Това е техен проблем, че не са го направили. Моля ви се. Може да е така, но въпросът е, че те не са се организирали. Това е техен проблем. Разбирате ли, господине? Това е техен проблем, че те не са се организирали в някакъв по-ясно изразен. Моля ви да изчакате, всеки може да вземе думата след това. Продължете. Така че, пак казвам, всеки има право на глас, всеки може да го използва. Въпросът е как ще се организират. Факт е, че явно ромските организации не са се организирали. Така както има, господине, Движение за права и на свободите, тя може да е... Какво е Движение за права и свободите според вас? Това какво е? Добре. Така че благодаря за вниманието. Беше доста интересно, когато се готвихме за дебата, тъй като аз попаднах на материали, които до сега не ми бяха известни. Всъщност това, което се опитахме да направим, е да покажем един проблем, който е доста дълбок. Наистина има етническо напрежение, което аз съм съгласен, че то се подклаща. И това, което се опитахме да направим, е точно това, че има начини за изход от ситуацията, ако има политическа воля. Моето лично мнение, което сега ще изразя, е, може би просто няма политическа воля за това, защото има политическа воля за обратното. Може би това, че се възпитава едно необразовано население, някаква група, която е лесно после да се манипулира, да се използва нейния вод и лесно всъщност хората да се насърчават срещу нея, да казват тия са черни, тия са бели и по този начин хората да се обединяват срещу някой, не в ползата на нещо. Всъщност това е изгодно на доста хора и това е всъщност един от основните проблеми. Те насърчават етническа криза, която всъщност стана ясно, че хората не го възприемат това. Няма цигани, няма българи, всички сме българи, но въпросът е, че явно от такова напрежение има полза. А след като има полза, подклажда се такова напрежение, има го, то е тук. Има нещо такова, което е, може би, наченка на етническа криза. Въпроси нямам към хората в дебата, тъй като за мен е ясно, че етническа криза в България няма. Има криза в политическата воля по отношение на този въпрос. И аз се надявах да чуя някакви конкретни примери, нали, евентуално за решаване на тази ситуация. Един такъв пример е сферата на образованието. Всеки един нормален гражданин на тая страна, и аз, нали, като ром, смятам, че образованието е от най-голяма важност. Нарочно не се обръснах, за да приличам малко повече. Нали. В България, да, има стереотипи, но в България няма етническа криза. И ми хареса примера на господин Тахир с резултатите на партия Атака конкретно, които доказаха, че българското общество е достатъчно толерантно и много ясно разбира,
че такива политически заигравки са опасни за нашата страна и за това той получи своя наказателен вод. Общо взето, искам да дам един пример като решение. Нали. Започнах да говоря за сферата на образованието. Какво имам предвид? В България има така наречените цигански училища, които се произвежда неграмотност. Повечето от тях са до 4-ти клас, след което се предполага тези деца да идат в нормална училищна среда, където и те отпадат, защото са отличници в циганското училище, в същото време в 5-ти клас те не могат да четат и да пишат нормално. Не са стари информациите. В случая е важно да се подчертае, че не е привилегия ромското дете да ходи в нормално училище, защото има пари от държавния бюджет да се финансират и тези училища. Въпрос е на политическа воля и тук беше споменат. Благодаря ви. Приключваме. Вашето мнение, всъщност на всички вас от публиката, е, че може би малко по-добре се е справил отбора на опозицията тази вечер, защото резултатите от гласуването след дебата са следните. Заплаха ли етническата криза за демокрацията в България? С да са отговорили 12 човека, с не са отговорили 19 човека, 4 са се въздържали. Както си спомняте в началото, гласовете бяха равни. Благодаря ви.